Здравейте, Майнкрафт потребители, аз съм Мина 3656 и с мен е Little Boy 1, 2, 3, 5. Кажи здрасти. Здрасти! Добре, сега ще играем Hunger Games. Извинете, че малко ми лага и просто малко програми имам включени. Да, малко. Сега ще търсим някаква табелка за... Коя? Арена 2 искаш ли? Чакай. Не е пуснато. Сега ще търся аз. Арена 9. Арена 9. 1 от 24. Арена 9. Арена 10. 10. Не мога да влезна. 10 бе, арена 10. Табелката за join. Как така е? Така. Измести ми го на Skype, ако искаш. Ох, мале, табелка. Там пише ли някъде арена 9? И там има join, където има 3 плеера и тези неща. Не ми става, кажа, че е пълен. О, не, 10, че след 20 секунди е най-сетно. 20 секунди и почваме да знаеш. Къде? Аз съм най-ганото място, точно но... Колко секунди? 5, 4, 3, 2, 1. Тръгвай! Опа, забавих се. Взех голд тепо. Аз взех годен по... Тръгвай. Взех пиленца. И две златни ябълки. И златен меч. Аз взех златно такова, не съм взел мечове или нещо такова. Ама взех 5 стрели и малко храна. Аз имам само 2 пиленца. Да търсим често. Има до нас един с желязен брони, внимавай. Един със златен меч. Чакай, не сме почнали. Да бягаме колкото можем, той мен ще опитва да убие. Защото аз нямам меч. Ама аз ще защита, бе. След мен ходи. Ма това виж как ни пристрелва. Ей, сега почва. Чакай само да почнем пиети. Удари го. Давай, убий го. Взимай бутушки. Да, бутушки и меч. Да. Не мога сега снимаме клип. След малко. Ява ти дам броня. То си не види. Ето, ява. Не мога да говоря права клип с Ерол. Ще го качвам в YouTube. Чао. Виж, чест има. Храна хубава. Я дам да видя какво има. Един дървен меч ще го взе. Има панталонки и риба. Дай ми една риба на мен. Ето си и една парлока. За какво даваш голден апъл на мен? И ти трябва да имаш. Не трябва само аз. Добре. Чакай сега, гледай някъде. Хора, тук сега отиваме, ела на спавна да видим какво има. Може да има новери, където да се оставили айтеми. Един път играех и... Добре, не ми се разправим. Не искам да слушам. Добре, казвай, базикам се. Чакай, че не ми се пуска бързината нещо. Да не си виждаш колко бушка си. Добре. В арената май има още малко хора. Човек има... Тук има един, който има потваря чест. Бързо. Омагам. Тук може да се чупи? Не. Щом тук не може да се мине, значи има и друг вход. Тук видях човек, бе. Чакай, аз ще гледам. Чакай. Как ще гледаш, бе? Ще го гледам. Ява след мен. Да гледаме. Имаш печно пиле, да знаеш. Няма да ги ям точно сега. Имам достатъчно. Мога нещо тук не ме кефи тоя Hunger. Видях човек, май. Видях някакъв човек, ама ми се измъкна пак. Аз тук надолу. Къде? Имаш супер силна броня, бе, човек. Къде отиде, бе? Стой там.
надолу. Надолу. Нещо май ще открием долу. Сигурен съм нещо долу ще открием. Колко димища дава? 4. Да. Златния меч дава точно колкото един дървен меч демидж. Чакай сега. Мене много бързо ми свършат бушетата, да му се не види. Сега оставам само за една златна ябълка. Искаш ли една златна ябълка? Не, ти имаш ли друга храна? Да, ама това е за близко последно. Ето ти пилето. Вземи го, вземи го. Но аз имам сега бушета, пълни съм. Ела, след мен. На мен не трябва. Лесно. Трябва да се качим на някое дърво. Да имаме лък, аз имам 15 стрели. Роли на дървата има винаги такива честове, много пъти съм виждал. Абе, къде си? Намерих чест. Добре. С кожни бутушки само. Имаш ли бутушки? Имаш. Малко изхабен. Искаш ли да ти ги дам моите? Това е тея. Не, моля ти се, не изхабен. Не трябва. Как познах, че тук ще има чест? Оле, тук що те? Къде са хората, бе? Роли тук е с стълби. Това е нещо като за джун, където хората трябва да го скачат или да се качат нагоре. Ама е хипер тъмно. Аз качвам лека по лека по раз. О, чакай ма. О, вижда ли има някакъв чест? Аз стоям на друго място. Чакам те долу. Не мога да се кача. Слез долу, при светлината съм. Видя ли къде е светкавицата? Абе, човек, иди като убивам един и точно накрая мога да ръгнем в главата. Чакай ме. Чакай ме. Чест май видях. Ах, къде са те? Аз гледам отзад нещо. Ти може да ни изненадат. Кой ще ни изненада? Ако стреля слух, тогава ще ме изненадат. Иначе никой няма да ни изненада. Откъде търсим? Никакъв човек не можем да намерим. Убихме един, аз го облизах. Да, аз нямах меч. О, столта златен меч. Да имаме поне желязен меч, ще направим нищо. Не, каменен меч. Да, каменен меч, той дава около 5 демидж. Двадния меч 4 демидж. Колкото един... Ой, чува се, ако сте сложили тикви, да ни говорят, че тук има някакви други неща. Или май са убити хора. Не, няма. Не, как убихме, не ни дали такова, нещо такова. Може да я поставим тихо. Каска! Оле, бутуши каска. 2 каски. Ето едната за теб. Къде? Откъде ги взе, бе? На земята бяха. Аз съм вече цял фул сет. Аз имам бутушки и нямам панталонки. Тук е имало човек. Сега са се били. Сега ги е убил. Да го намерим, да не бъде някакъв Iron Bone. То може да бъде он за Iron сета, бе. Тук колко хора тук са оставени на тая арена, не разбрах вече. Много малко е. Има. Защо не може да се намерим толкова зелен? Сега трябва да се опитам, аз ще опитам да намеря спауна. Където се спуснаха. То ние сме загубени. То малко... О, 6! О, да, брат, бейбе. Какво има? О, месо има ли? Дай малко. Да. Дай малко, че аз... На, 3, дам ти 2. И тук имам една колко бинс да ти я дам ли на теб? Не. Аз само да се нахрана. Стигнаха ли ти? Аз съм велико да намериш 6. С храна. Между другото, на Хънтър Грейс повече ма кефе да имам храна в някакъв меч и да имам някакъв тъп меч. Поне да имаш нормален меч, пак ще я биеш. Знаеш, защото има някои много бери, където не могат да играят. И най-хубаво да имаш храна, това е най-хубавото да имаш.
Иначе другото нищо. Къде си? Ето ма. Идвам си до тебе. Ако намериш някакъв чест с лък, дай на лъка на мен, аз Ама аз не знам, че съм по-добър в стрелец от теб. Да. Добре, ма. Ама аре, ще ти дам стрелите на тебе. Не искам. Аз май виждам чест, не. О, не ми кажеш, че свалял мода за чест. Видях чест. Няма как бе. Видях чест, 3 ябълки имам. Право. На мен не ми дава, Аз ще взема ябълката. Дам ти 3 рибки. Не искам. Добре. Ако искаш, аз съм пълен вече с храна. С моите честове. Така, бабче. Храна намери така. От мен вместо някакъв як нещо да намеря, където винаги намирам, но аз опит намирам само храна, човек. Не мога да намеря никакъв свясен съндък. Тук е тук, къде има хора, бе? Половин час тук чакам. Колко минути е станал хлебчета, аз вече не знам. Аз се кача по водата нагоре. Може да има нещо на тъй. Около 10 Оле, виждам къща! Добре, идвам и аз. Идай бързо, това може да бъде къща на Herobrine. Не, самя. Кой ти къща на Herobrine, бе? Има къща на Herobrine. Съсед мога да си напиша Силда. Имам и къща на Herobrine. Чакай, тук май има, на тези сервери има Herobrine сервер. Мислиш ли? Не знам, може да има. Аз ще влезнем после. Ако има зрители, които ме гледат, ще влезнем и ще направим клип как оцеляваме с Herobrine. Намерих 5 стрели и още храна. О, къде си, бе? Горе съм, бе. Камера, лед да арена. Май сме само двамата. Колко души останаха? Арена 8 е. Аз се набле. 8 човека. Сме останали? Да. Чакай. По-скоро май 6. Мама, не мога да говоря, снимам клип с Ерой, ще го качам в YouTube. Чао. Добре, хайде, чао. Значи живота ми е пълна магрия. Опа, грешка. Нека да си го брекне, че съм бил на мен. Не са 6, може да са повече. Оле, намерих лава. Не, пускат грамотевици, внимавай! Споко е. Грамотевици почва да удрят. Намерих лава. Добре. Чакай малко, нещо видях. Ми се измъква. Видях чест. Вътре в лавата. Грамотевици точно до нас. Внимавай, има много грамотевици. Ама сега как мога да отида да взема честа пък? Къде е честа, чакай? Вътре, в лавата. Да му се не види, бе, Роле. Кой да направя? Панак бе искам. Ох, сори, че умрех. Жилите... Ох, карай. Паднах и аз съм макар, няма да умра. Карай. Сега ние извиняваме се, но вече това е края на нашето видео. Сега оцеляхме.